Здравейте, приятели! Аз съм Данчо. Отново сме в сервиза на МСМ. Миналата седмица ви показах в клипчето как да си настроите правилно вашия сак на велосипеда. Вече всички знаете що е то сак, знаете какво е помпа за високо налягане, знаете как да си измерите сага и ви обещах, че ще ви покажа как да си настроите рибаунда и компресията. Цяла седмица правих един такъв ресърч как да ви го покажа по най-добрия начин, за да ме разберете тотално какво също представлява рибаунд и какво представлява компресия. Сега ще ви обясня как работят амортисьорите. Нарисувал съм ви едни картинки, които ще видите после. Надявам се да ме разберете. Коментари ще се радвам да оставите, ако имате някакви забележки или нещо, което аз съм пропуснал, или нещо, което не сте разбрали по това, което искам да ви кажа. Така, ще започнем първо от това, че предполагам всеки един от вас е чувал едни термини от сорта на прогресия, компресия, рибаунд, въздушни вилки, пружинни вилки, същото за шоковете, нали, съответно знаете предполагам какво е шок, какво е вилка, да не почваме чак от там. За всеки случай, за хората, които не знаят, ето тук сме извадили няколко, ще помоля оператора да ви покаже. Това са въпросните шокове или заден амортисьор на велосипед. Извадили сме за пример два амортисьора на марката Fox и двата са, да кажем, един и същи модел с една основна разлика. Разликата е, че този амортисьор е с пружина, стоманена пружинка. Този амортисьор до него е с въздушна такава. Ето това тук представлява неговата пружина. И двата амортисьора имат маслена хидравлика. Държа да хората да направят една такава разлика между въздушен амортисьор, който всъщност представлява амортисьор с въздушна пружина, и всичките тези амортисьори те биват маслени. В смисъл вътре има една маслена хидравлика. Сега ще ви покажа и вилки да видите разлика. Ето още едно фоксче. Това фоксче в миналото видео ви показах. Тази капачица е спекла лекичко, но ето отваряме. Аз вътре съм си скрил. Имам едно звено за веригата. Това съм ви го показал в минали клипчета. Това е моята вилка, която в момента е свалена за профилактика. Това е вентила за помпане на въздушната пружина на тази вилчица. Сега ще ви покажа и една такава с пружина, за да можете да ги различавате директно, когато ги погледнете. Едно страхотно марцоки, малко старичко, но също така прекрасно и страхотно. Вижте какво пише тук. Пише Spring Preload. В случая това не е капачка, с която да открием вентила, ами това е врътчица, с която натягаме пружината. Ще стигнем и до там, ще ви обяснявам какво означава прелоуд. Колкото повече навиваме, толкова повече натягаме пружинката. Сега, всеки един амортисьор има едни врътчици. Ето ще ги покажем, че се вижда по-добре. Имаме червена врътка и синя врътка. В повечето случаи, при повечето производители, тази врътчица, която е червената, отговаря за настройката на рибаунда, който ще разберете малко по-нататък какво представлява. Синята врътка представлява настройката на компресията. Също ще ви бъде обяснено малко по-натам какво представлява. Същото нещо е при вилките. Винаги всяка една вилка от лявата й страна, ето така изглежда вилката, когато я гледате отпред. Нали? Да предположим, че аз съм върху велосипеда, вилката си е в правилната позиция. От лявата страна винаги е пружината, независимо дали тя ще бъде въздушна или, да кажем, механична. От другата страна ви е хидравликата или така наречения дампер. В този целия бутуш се намира хидравликата, в този бутуш ви се намира пружината. Синята врътка, по същия начин както при амортисьорите, ви оказва влияние на компресията. Повечето вилки долу им се намира и настройката на рибаунда, която е червена вилка. Това имайте предвид, че според зависи от производителя, тези цветове на тези настройки може да варират. Има една марка Manitou, може би повечето от вас са чували. Там е обратното. Рибаунда ви е синичък, компресията ви е червена. Така, хубаво е да си прочетете опътването. Всеки един амортисьор си има опътване. Ако не ви е ясно коя настройка къде се намира, в опътването ще е казано. И сега нека да започнем. Ще започнем с първата тема – прогресията. Ще се опитам да ви обясня какво означава прогресия. За целта ще сваля тази пружина. Слагаме пружинката от амортисьора. Така, вижте сега на нея има едни цифрички. Първата цифра е 350. Втората цифра е 3.00. 350 ще каже, че тази пружина е линейна
и върху нея трябва да бъде приложен натиск от 350 либри, за да може тя да се сгъне 1 инч. Така. Втората характеристика 3 означава, че максимално тя може да се сгъне 3 инча. Тоест, какво става? За да сгънем първия инч от нейния ход на тази пружина, ние трябва да приложим 350 либри. За втория инч от тази пружина трябва да приложим още 350 либри точно. Съответно тя вече е компресирана 2 инча. За да приложим още да я сгънем до края, 3 инча да изпълним целия ход на пружината, трябва да приложим още 350 либри. Или какво става? Да казвам накратко, за да сгънем пружината 2 инча, трябва да приложим 700 либри. Може да си проверите 700 либри на колко килограма отговарят, ако ви интересува. Това представлява тази пружина. Ако тази пружина е прогресивна, защото тя може да бъде механична, но в същото време да е прогресивна, да не е линейна, както е тази, тогава какво трябва да стане? Ако да приемем, че 3 инча пак е хода на пружинката. Първия инч сгъваме с 350 либри, при втори инч обаче трябва да добавим 400 либри. Трябва да увеличим товара, който въздейства върху нея, за да се сгъне. При трети инч трябва да добавим 450 либри, като тя прогресивно нараства силата, която трябва да упражним върху пружината, за да се сгъне до края. След мъничко ще ви покажа какви са предимствата на тази прогресия. Абсолютен пример за много голяма прогресия ви е въздушната пружина. Приготвили сме една постановка с една спринцовка. Ще помоля оператора да дойде насам. Ето, тук сме закачили една спринцовчица. Спринцовката сме запушили нарочно с... Вкарали сме парче спица вътре, за да може да може да създадем оплътнение, съответно да не изпуска въздух и да може да я натиснем. Приемете, че това ви е въздушната пружина на вашия амортисьор. Съответно, вижте какво става. Натискаме с всичка сила, стига до някъде и вече прогресията става прекалено голяма. В началото е много приятно мекичка, без почти никакво усилие успявам да я сгъна. Обаче колкото по-надолу отивам, толкова по-трудно става и тук вече треперах с силата да я натискам и няма как да я сгъна по-натам. Абсолютен пример за това как се получава прогресия. Всяка една въздушна пружина има сериозна прогресия. Сега, тази прогресия при въздушните амортисьори може да бъде регулирана. Това е един голям плюс на една въздушна пружина. Може би повечето от вас са чували за така наречените volume спейсъри. За съжаление, със сигурност имам някъде в сервиза тук да ви покажа, но ще отнеме доста време да го намеря къде е. Volume спейсъра представляват втулки, които се слагат вътре в тази въздушна камера с идеята да й намалят нейния обем. Така, ще демонстрирам тази промяна на обема и какво се случва, като сипем тук вътре малко вода. Водата ще имитира поставянето на volume спейсър. Така, сипахме водичка. Както виждате, 20 мл вода сме сипали, въздушната камера е същата, налягането, което е вътре е същото. Да си представим, че при една и съща настройка на вашия амортисьор, просто сте добавили настройка, имам предвид под въздушното налягане във вилката ви. Давам ви пример, 50 PSI сме сложили без volume спейсъри, добавили сме 2 volume спейсъра и сме на същото налягане от 50 PSI на вилката. Това важи за задния амортисьор, не е задължително само да е вилка. Вижте какво става сега. Натискам го и вече напрежението се появява при много по-малко ход на буталцето и много повече усилия изисква от мен, за да стигам по-надолу. Да не кажа, че по-натам е абсолютно невъзможно. Какво сме постигнали са? Постигнали сме по-голяма прогресия. Какво ще усетим при каране с тази по-голяма прогресия? В случая да кажем, че налягането по този начин вече ни идва малко в повече, защото обема е по-малък и 50 PSI се сгъстяват по-бързо при положение, че обема е по-малък. Надявам се да ме разбирате. Ако не ме разбирате, пишете коментарчета. Там ще обяснявам, ще се опитвам да ви обясня. Ако искате, заповядайте в нашия магазин да си поговорим лично. Така. И какво правим сега? Вилката ни идва малко твърдичка, спадаме си малко от нашето налягане, примерно 5 PSI, правим на 45 PSI, налягането вътре става по-малко и вилката ни става доста по-отзивчива в самото начало на хода, а колкото по-надолу слизаме в нейния ход, тя става по-твърдичка. Това нещо ще ви даде доста добро обиране на малките неравности. Не случайно повечето нови велосипеди са максимално прогресивни, за да може в началото на своя ход
да ви обират максимално дребните неравности, а колкото по-сериозно удар има и по-сериозно натоварване върху амортисьора, съответно те стават по-твърди и по този начин получавате по-голяма увереност, повече може да натискате в завой велосипеда, обзето по-хубаво. След като ви показах и разказах какви биват видовете пружини и какво представлява въпросната прогресия, тук съм ви приготвил едно мини шокче, което е от моето друго хоби. Благодарение на това шокче ще ви покажа сега едни експерименти. Ще ви покажа защо вилката и вашия заден амортисьор трябва да имат дампер, т.е. да имат хидравлика. Защо не може да е само на пружина, нали? Същото така, ще ви направя една постановка, мисля, че ви ставам достатъчно. Сега, използвали сме една спринцовка, абсолютно празна, отпушена отдолу. Използваме пружинката от моето амортисьорче. Както виждате, в спринцовката няма абсолютно никакъв флуид. Тя си е само на пружина. И сега какво става? Пускаме нещо и вижте как реагира. Веднага се връща рязко. Нямаме почти никакво запиране и разчитаме само единствено на прогресията на нашата пружина. В случая тя, ако е линейна, получаваме един линейен ход на нашия амортисьор, без да имаме абсолютно никакъв дампинг. Сега ще направим един експеримент. Същото това нещо, вижте как удрям и се сгъва, използваме целия, само не искам да я стягам много, за да не я щупиме, че все пак е пластмасова. Как натискам и използвам целия, когато я натисна рязко, използвам целия ход на да кажем буталцето, съответно представете си, че това е вашата вилка, тя е без никакъв дампер. При един удар ви използвате целия ход и той се връща рязко назад. Това нещо не е много готино, ще ви болят ръцете, ще губите сцепление. В същото време ще се усещате несигурни, защото вилката ви ще подскача, ще удра, може звуци да се чуват неприятни. Амортисьорите, които нямат хидравлика, обикновено това са по-евтините вилки, може да натиснете една такава и ще усетите колко е кофти. Сега ще направим един експеримент, Втората постановка, която сме подготвили днес. Използваме две спринцовки този път, не само една. Както виждате, махнали сме пружинката от малкото шокче. Двете спринцовки сме ги вързали с едно мъркоче помежду си. Двете спринцовчици нямат абсолютно никаква пружина между тях и както виждате, от едната като сипвам, вижте как се движи другото буталце, съответно движат си се свободно. Така, сега, какво се случва, когато имате масло, нали, което минава от един съд в друг съд при рязък удар? Показах ви пружината как, когато удара отгоре спринцовката, тя се използва целия си ход, съответно се връща рязко наобратно. Сега какво ще става? Ние нямаме пружина, която да я върне наобратно, съответно когато го удара, буталцето ще си слезне додолу и то няма да се върне от само себе си нагоре. Обаче, вижте какво става, само ще държа тук, за да не се разпадне постановката. Удрям и вижте какво се случва. Не можем да стигнем до повече нататък от хода на спринцовката. Това се получава, защото вече имаме така наречения дампинг. Така, казах ви, че не се връща, но вие видяхте на видеото, че съвсем леко се връща. Това се получава, защото все пак тук сме сложили второ буталце, което създава малко или много някакво налягане и затова връща обратно. Ако го махнем това налягане, отново ще получим този дампинг и няма да може да се сгъва. Ще получаваме компресия, това е въпросната компресия, която наблюдавате тук. Дори без да има това бутало, тя пак ще има. Въпросът е, че тогава ще изплиска маслото и за да си спестиме чистенето на сервиза, сме го запушили. Сега, да обобща накратко, ще ви направя и още една постановка, по същия начин с двете спринцовки, но този път ще добавим и пружина тук. За какво служи дампера? Обобщено в едно изречение. Дампера служи за да регулирате скоростта, с която ви се сгъва амортисьора и скоростта, с която се разгъва. Скоростта при сгъване на амортисьора, регулирането на тази скорост се нарича компресия, разгъването се нарича ребаунд. Накратко казано е това. По-нататък ще ви покажем още нещица, гледайте видеото. Втория експеримент ви показахме как без да има пружина, при рязък натиск не може да се сгъне спринцовката, не може да влезне додолу, не може да използваме целия ход, създава се компресия. Сега ще ви демонстрирам пък и другото нещо, как реално когато го сгъваме бавно, вижте сега, вече тук сме поставили пружина, маслата отново са вързани
натискаме надолу. Съответно, когато го натискаме бавно, нямаме такова съпротивление, както когато е рязък удара и успяваме да свалим додолу. Единственото съпротивление в момента ни идва от пружината. Когато сега го пусна, вижте колко бавно ще се разгъне. Даже му е трудничко, защото тази пружинка е мекичка и не може да преодолее гъстотата на маслото. Тук получихме ребаунд. Ето в момента имаме ребаунд на тази система. Дори от тук да натисна, то пак ще се качва бавно, защото маслото е гъсто, съответно се получава по-забавена скорост на връщането. Тук с тези примери ви показах много просто как работи амортисьора. След малко ще ви покажа едни картинки, които съм нарисувал. С тях по-детално ще ви обясна как се случва това нещо. Ще ви обясна как всъщност контролирате въпросната скорост и на сгъване, напрежението при което ще се сгъва и съответно скоростта при разгъване. Сега отново ще ви покажа малките амортисьорчета, с които ще ви демонстрирам същия пример, който ви показах с спринцовките. Ето едно амортисьорче, това сме свалили пружинката. Сега то е пълно с масло в момента. Както виждате, ако го натискам бавно и постоянно, хоп, той се сгъва надолу. В случая, понеже нямаме пружина, той ще се върне до някъде и спира, няма какво да го върне обратно. Ако приемем, че има пружина, тя ще му въздейства и амортисьорът ще се върне наобратно. Сега ще го чукна в бюрото, за да видите. Гледайте какво става. С всичка сила го удрям в бюрото и той не иска да се сгъне до края. Сгъва се до някъде и спира. Виждате ли, рязък удар. В случая получаваме компресия. Компресията го спира. Налягането, което маслото създава, не позволява буталцето да влезне навътре, но ако пак го натисна бавничко, вижте как то си потъва, че даже ще използваме целия ход, ще влезне до края. Ако е така разгънато и го дръпна рязко, вижте, че не мога да го издърпам. Колкото и даже ако дори с клещите го дръпна рязко, то пак няма да може. Направо го изпускам. Ако обаче го издърпам бавно, вижте сега, разгъвам го бавно, вижте как си се разгъва без никакъв проблем. За тревата ли? Да. Така, сега, този шок, за целта на експеримента, ще го отворя, за да ви покажа какво има вътре. Не за друго използвам това, защото е много умален вид и е абсолютно опростено. По принцип, начинът на работа на всичките амортисьори е подобен. Така, както виждате, вътре имаме масълце, което в случая ще изсипем. Що го изсипем? Изсипахме го тук масълцето, ще го изхвърлим, ще го сменим, ще използвам да си направя профилактика и на тези амортисьорчета след това клипче. Избутваме въпросното буталце нагоре и какво виждаме тук? Има една салфетка да избършаме, че е цялото в масло и е мазничко, за да може да го видите по-добре. Така, вижте какво имаме. Това е въпросното бутало. Тук имам едно такова свалено, което искам да ви покажа. Ето го какво представлява. Абсолютно същото, само че с една малка разлика, различен по големина дупки. Виждате ли ги тези дупчици? Как то абсолютно мисля, че ясно си се вижда каква е разликата между дупките. Така, сега. Какво се случва? Когато се движи това буталце вътре в това тяло, то е пълно с масло. Маслото преминава през тези дупчици, съответно когато го сгъваме, то минава през тях и отива долу. Колкото по-малки са тези дупчици, толкова повече напрежение ще му трябва, толкова по-голяма компресия ще се създава съответно и ще е по-силно това съпротивление, което се получава при рязък удар. Съответно, когато то се качи догоре, пружината му въздейства, вече няма тегло върху амортисьора и пружината се опитва да го разпъне наобратно. Маслото, което вече отишло долу, ще се опитва да премине през тези дупчици и ще отива горе. Ако дупчиците са малки, маслото ще преминава в много малко количество, съответно ще получите бавен ребаунд. При този амортисьор, според зависи от големината на дупките, регулирате заедно и скоростта на сгъване и скоростта на разгъване. Пак да преговорим. Колкото по-малки дупчици, толкова по-бавно ще се сгъва и толкова по-бавно ще се разгъва. Така, при маунтинбайковите амортисьори, за разлика от тези, които са при автомоделчетата,
има една разлика, че тези две настройки можете да ги контролирате независимо, без да се налага да отворите вашия амортисьор, да подмените буталото с различен брой дупки или вие да си направите такива, или без да сменяте гъстотата на маслото. Т.е. вие си имате едно масло, което е вътре, с буталцето не го пипате, а с външна настройка променяте тези въпросни две скорости. На сгъване и на разгъване. Пак да кажем, ще повтарям много пъти, за да ви стане ясно, скоростта на сгъване я наричаме компресия, скоростта на разгъване я наричаме ребаунд. Така, продължаваме още едно експериментче. Тук са два шока. Оставете на страна, че са различни по дължина. Единия, този по-късичкия, е с по-малки дупчици и по-малко на брой, с еднакво масло са и двата амортисьора. Задният амортисьор е с по-големи дупки. Ако ги компресирам до края бавно и ги пусна, ще забележите, че големия амортисьор, не знам дали се вижда ясно на клипчето, но големия амортисьор се разгъва малко по-бързо, отколкото малкия. Това е благодарение на точно това, което ви обясних преди малко. Тук има по-големи дупки, маслото минава по-бързо, съответно той притежава по-малка компресия, по-бързо ще се сгъне и по-бързо ще се разгъне. Този амортисьор, понеже е с по-малки дупчици, по-бавно ще се сгъне и по-бавно ще се разгъне. Така, продължавам да ви разказвам за въпросните настройки на окачването, за да ви стане ясно то как работи. Нещо, което може би забравих да ви повторя, да ви напомня. Имате две основни зависимости във вашия амортисьор. Те не зависимости, ами да го кажем два компонента. Дампера и пружината. Пружината може да бъде въздушна или механична. Показах ви какво прави прогресията на пружината. Сега говорим за дампера. Показах ви с малките амортисьорчета и сега тук са направени картинки. С които се надявам да може да си обясните по-лесно. Предполагам, че няма да е лошо една снимчица ще ви сложим отдолу във видеото на тези картинки и можете да си ги разгледате. Така, показах ви едно амортисьорче от моя RC модел. Амортисьорчето е ето това. Аз съм се опитал да го нарисувам, надявам се да го разбирате. Ето това черното тук, което върви отвън, съм се опитал да направя една пружина. Това ви е пружината, това ви е тялото на амортисьора. Ето пак ще го извада, за да го погледнете и да ви обяснявам кое какво е. Така, тялото на амортисьорчето, то е погледнато така в нашия случай. Това е тялото на амортисьора или иначе казано ето тази част. Това ви е шиша на амортисьора, което ето това. Буталцето, което ви показахме, беличкото е ето тук. Главата на буталото. Така. Точиците, които са вътре, са въпросното масло, което видяхте преди малко. А това отвънка, ето тази част, е пружината. Така. Какво имаме тук? Когато натиснем амортисьора, компресираме го, какво се случва? Маслото, което е синичко, преминава отгоре, като съответно преминава през ето тези отворчета тук. Това са дупките, които имаме на нашата глава на буталото. Колкото повече на брой са тези дупки или са по-големи, да речем, че ето тук изтриваме това квадратченце, което правиме по-голяма дупката, съответно тук ще минава по-голямо количество масло и какво ще се случва? Амортисьорът ще ни се сгъва по-бързо. Когато той се сгъне додолу, пружината ще има вече въздействие върху него и тя ще се опитва да го разгъне. При опита си да го разгъне, маслото, което то се е сгънало, маслото отишло ето тук горе, маслото ще се опитва да се върне обратно долу. Тази част ще върви нагоре, ще взема един маркер. Така, тази част ще тръгне нагоре, това е при разгъване, държа да отбележа, това е при разгъване. Съответно, маслото, което вече е долу, ще се опитва да си се качи, маслото, което отишло горе, ще се опитва отново да слезне долу. И то ще преминава през ето тези дупчици. Виждате червените стрелкички. Червените стрелкички са маслото в хода му наобратно. Ще се опитва да премине. Съответно, ако направим голямата дупка тук, както сме действали, ще получим по-бърз ход на маслото, съответно ребаунда ще ни е по-бърз. Така, казах ви, че маунтинбайковите амортисьори са една идея по-сложни, отколкото RC амортисьорите. Работят на много близък принцип,
Но пък там можете да регулирате тези две настройки независимо една спрямо друга, т.е. можете да постигнете огромна компресия и много бърз рибаунд или обратното, много бавен рибаунд и никаква компресия, според зависи от вашите предпочитания. Сега, какво се случва? Преминаваме на картинка номер 2. Отново имаме шиша, това ни е нашето бутало. Тук вътре, ето в тази част имаме масло, тук няма масло. Така. Тук вътре ни е масълцето. И сега какво става? Когато го сгъваме, натискаме надолу амортисьора, маслото от тук, където се намира, буталото слиза надолу и маслото преминава ето тук насам, идва и се качва нагоре. Виждате ли сините стрелкички как върват от тук, надолу, нагоре. Така, сега, когато те преминават през ето това нещо, което ние го наричаме игла. Тази игла е с резба. Затова съм се опитал да направя тази резба. Съответно, това не е иглата на нашата компресия. Когато я навием тази игла, тя ще дойде нагоре, ето това заостреното нещо ще дойде нагоре и ще запуши тая дупка. Съответно, какво ще стане? Маслото ще преминава свободно ето от тук, обаче тук вече ще сме намалили притока на масло и съответно ще получим компресия. Колкото повече затваряме това нещо, по-голяма компресия. Така, съответно, какво се случва тук? Маслото ни отишло горе, пружината ни вече няма тегло върху нашия амортисьор, по същия начин както и тук, пружината се опитва да го разпъне. При разпъване, буталцето се качва нагоре, тук се създава вакуум и маслото, което е стигнало в тази камерка да го наречем, тръгва обратно. Когато то тръгне обратно, преминава през другата игла, която е иглата за рибаунда. Колкото повече навиваме тази игличка на рибаунда, толкова повече запушваме тая дупка тук, съответно маслото му е по-трудно да мине през по-малката дупчица и рибаунда ни става по-бавен. Така, до тук се надявам да е ясно, ако не е ясно ще повтаряме пак, пуснете си го обратно 5 минути по-рано и ще разберете. Така, при някои амортисьори, като например, само секунда да помисля, ето тук имаме ясен пример за такъв амортисьор, само да видя ето тук тази X2 въпросната. Така, X2-ката има две настройки. Едната настройка, в смисъл и при рибаунда, и при компресията, има така наречените high-low. Това ще го срещате при по-високия клас амортисьори. Какво ще рече high-low? Това е настройка, пак са двете независими, значи имате независим рибаунд, независима компресия. Когато са разделени между high и low, това означава, че при определената скорост на преминаване на маслото ви се променя, да кажем на прост език, тези въпросни дупчици, за които ги споменах преди малко, можете да регулирате при по-бърз приток на масло и при по-бавен приток на масло. Да ви го обясна, да се опитам да ви го обясна по-простичко. Когато сгънем рязко вилката, тогава маслото минава с много голяма скорост и тогава ни е така наречената high speed компресия. Когато обаче ние сгъваме бавно надолу, бавно, примерно да речем караме виражи, натискаме във виража, маслото обаче се движи бавно в самата вилка, тогава имаме така наречената low speed компресия. Тук също на тази вилка имаме low speed и high speed, имаме ги и двете. Ако това същото нещо важи и за рибаунда. Когато имаме две настройки за рибаунда high speed и low speed, получаваме следното нещо. Когато вилката използва първата си част на хода, връщаме се пак на прогресията, тогава реално имаме по-малко напрежение, с което свиваме нашата пружина и съответно с по-малка скорост тя се разгъва. Това не е low speed рибаунда. Обаче когато използваме по-голямата си част от хода, тогава вече прогресията ни се е качила много, усилието, което въздейства пружината, за да върне обратно амортисьора, е много голямо, скоростта е много бърза и маслото преминава много бързо. Тогава ни се активира нашата high speed компресия. Сега ще ви покажа една картинка, която пак съм нарисувал аз, с
схематичен принцип на начина на работа на вашата хидравлика, независимо дали ще е на шокави или на вилката, когато имате две отделни компресии или два отделни ребаунда. Начина на работа е един и същи при двата варианта. В случай ще разгледаме само компресия. Връщаме се пак на дъската. Какво имаме тук? Това ни е една външна врътка, както при амортисьорите и вилките. Това е втората външна врътка. Тук вътре маслото ни преминава. Това ни е резервуара, да го наречем, с масло. Когато се сгъва амортисьора, говорим за компресия. Не забравяйте, че говорим за компресия. При сгъването на амортисьора какво става? Тук имаме една клапа. Тази клапа е с дупки. Маслото преминава свободно, когато го сгъваме бавно. Ето, вижте как си върви нагоре. Така, обаче какво става? При удара, аз ви показах с малкото амортисьорче, как когато го удара се създава компресия, маслото няма къде да отиде, съответно става амортисьор един вид твърд и не работи, не обира неравности. Амортисьорите на велосипеди, за да го няма това нещо и преди един силен удар да не ви се щупат ръцете, ами да обере този удар, тази клапичка е с пружинка отгоре, която при силен удар се повдига нагоре рязко. Тук се отваря голяма дупка и освен през тези малките дупчици, маслото успява да премине с по-голяма скорост отстрани. Така. Сега, това ви е така наречената low speed компресия. Тази low speed компресия можете да я регулирате, когато имате такава външна настройка на вашия амортисьор, с тази врътчица отгоре. Какво става? Когато я натягаме, упражняваме усилие върху тази пружина, да се върнем на прогресията. Пак малко за пружинките ще ви говоря, за да си спомните. Така, това нещо трябва да му приложим 350 либри напрежение, за да се сгъне 1 инч. Ако обаче, ние вече казах ви, че още 350 върху първите ще трябва да добавим, за да го сгънем 2 инча. Тоест 700 либри. Ако обаче първоначално ние сме така наречения прелоуд сме направили, т.е. натегнали сме пружината предварително с 1 инч от нейния ход, тогава на нас ще ни трябват 700, айде да не кажем 700, защото ние не искаме 2 инча да постигнем ход, ще ни трябва по-голямо напрежение от това, което оказва 350 либри тегло върху нея, за да продължим да сгъваме. Така, връщаме се пак тук. Какво става? Пружината си я имаме, тя е линейна. Сложили сме някакво първоначално напрежение и пак прогресията, нали? За да се отвори тази клапичка, вече ни трябва по-голяма сила. По-голяма сила, за да пусне маслото. Какво става? Колкото повече го навивате, толкова по-бързо ще трябва да премине това масло с по-голяма сила, за да отвори тая клапа и да ви освободи притока на масло и вилката ви да се използва хода. Сега бърз пример ще ви дам, когато карате да речем в завой, виражи, ако имате много слаба low speed компресия, т.е. това е развито на максимум, пружината е отпусната, тая клапа се отваря при най-малкото напрежение. Когато завиете и натиснете, колелото ще ви потъва много свободно, независимо дали отпред или отзад, и ще губите пак сцепление и увереност. Why am I crashing? Когато пък това нещо е много натегнато, ще се случи друго нещо. Няма да отваря при по-малките неравности и те ще отиват в ръцете ви или в краката ви, защото няма да може маслото да преминава. То ще разчита само на малките дупчици, а не на цялата клапа. Ще ви болят ръцете. Трябва да намерите златния баланс, така че да ви е удобно в завоите, в същото време да не ви се натоварват ръцете. До тук с low speed компресията. Имам още една характеристика, независима, която се нарича high speed компресия. Ай, тук ще си поправя малко моята рисунчица. Така, high speed компресията отново е един винт. Ето, това цялото нещо е врътката за high speed компресия, който когато го развиваме, той се качва нагоре. При качването нагоре, ето сега ще го изимитираме, все едно се е качил нагоре, развит. Какво стана? Отваря ни се още една дупка за ход на маслото нататък. Съответно, какво се получава? При един дроп, да речеме, удрате вилката, отваря ви се low speed компресията, маслото преминава и не разчита само на тези два канала, за да излезе нататък, а вече разчита и на тези отгоре.
накратко казано е това. Сега, да обобщиме. Ребаунда. Това ви е скоростта на разгъване на вашия амортисьор. Компресията. Това ви е скоростта на сгъване на вашия амортисьор. High speed и low speed компресията ги говорихме преди малко. Така. Пружината може да бъде механична или въздушна. Тя също така може да бъде прогресивна или линейна. Обикновено повечето стоманени пружини, не само стоманени, такива да ги накажем механични, механичните пружини са линейни в повечето случаи. Въздушните пружини в повечето случаи са по-прогресивни. Повечето хора обичат да ги правят още по-прогресивни, като добавят volume спейсери. Спомнете си експеримента с водичката в спринцовката. Винаги във вашата вилка от лявата страна ви е пружината, независимо какъв тип е тя, от дясната страна ви е дампер. Дампер, пружина. Запомнихте какво е. Така, мисля, че тук обхванахме доста обширно тази тема. Надявам се на всички да ви е станало ясно. Ако нещо не ви е ясно, заповядайте да попитате в нашите магазини. Ще се радвам да поговорим на тая тема. За мен тя е любима. Тя е обвързана с типа на колела, които караме и към които се стремим. Така че мога да ви говоря много още. Следващата седмица ще ви покажем още неща, като мисля да направим едно такова видео, в което да ви покажа имената на частите на велосипеда. Ще ви ги кажа и на български, ще ви ги кажа и на английски. По този начин се надявам да ви улесна при търсенето на компоненти за вашето колело. А ако нещо не ви е ясно, тук сме на разположение, заповядайте при нас. Важно е да отбележа, нашите механици в сервизите могат да направят профилактика на всеки един от вашите амортисьори. Всичките тези неща, които ви показах, на тях са ми пределно ясни, че даже много по-в детайли, отколкото аз ви разказах сега, така че може да се доверите на тях. Това от мен е за тази седмица. Чао и до нови срещи!